наднормално тегло. Как да се справиш? Имам наднормално тегло, искам да отслабна, какво да направя? Ще помогнат ли диетите? Може ли наднормалното тегло да си отиде завинаги и никога повече да не се връща? Ще разберете как да отслабнете без да откачите. Ако някога сте били на диета или сега сте на диета и по някаква причина тази диета не работи или работи за кратко, после се сривате и започвате да преяждате. Ако имате проблеми с наднормалното тегло или негативно отношение към тялото си и храната, това видео е за вас и ще направя поредица от видеа за наднормалното тегло, така че не забравяйте да ме последвате, за да не изпуснете видеята ми. Когато имате наднормално тегло и вие искате да отслабнете, първият въпрос който трябва да си зададете е за кого искате да отслабнете. За кого тези килограми са излишни? Тези килограми са излишни заради самите вас, заради стандартите на красота, които са измислени в този свят, или пък е възможно на вашата майка да не й допада теглото ви, или пък на обществото.